Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем The Forest и ще приключим с нашето оцеляване днес, така че да започваме, преди обаче да тръгнем на там да си накупувам малко снакшчета и напитки, колкото мога, защото връщане назад няма и трябва да съм зареден на макс. Така, добре, че съм богат и мога да си позволя някоя друго снакшче, опа. Така, това се напълни. Бум. Бум. Колко събрах? А, имам 10, добре. Ще ми стигнат. Освен това, мога да си направя и... Чайца. Какво трябваше? Така. А. Това. То няма място да ви кажа, то затова не ми дава да го направя. Факт, добре. Важното е, че имам мадърбордове. И ако се наложи, ще мога да направя още. Дали помня пътя обаче? Сега ще разберем. Мале. Не знам колко канибала ще ме чакат, ама... Хо-хо-хо-хо. Добре. Трябва да бъда готов. О! Какво правиш, бе, роботче? А, чувам бебе, чувам бебе! Или поне нещо да се търкаля. Мисля, че са бебета. Да, бебета са. Фак. Ау, дай ме! Проклето да си! Ужас! Имам само 3? Какво? Аз ще умра? А, фак, ако не намеря таблетки, финалният бос, не знам как ще го убия. Мене едно бебе почти ме нокаутира пък. Гледайте ги какви си извратени, бе. Ух, че сте гадни. Трябва да ми таблетки. Ако не намеря таблетки, ще стане лошо. Аз тях все ги подценявам и... Накара взеха, че ми свършиха пак точно те. Това не мога да се щупи, окей. Тук ако не се лъжи, имаше вержи. Нещо ми се написа в тетрадката. Така. Мале, дано няма вержи само. Но аз доколкото си спомням, ето го! Значи много правилно си спомням. Така. Ами, ще трябва да се погрижа за него. Бум. А, какво? Ха, фак. Тук има едно умрял вержи. А, изкарах се къла. А, не, не! Не минавай! Моля ти се, не минавай! Дори ще бъда нагъл. Вземам си стреличките, докато го бия. Това ако ме цапардоса веднъж. Я, много бързо умря, бе. Добре. Нямаш грижи. Ето така. Да си извадя сега катаната. Днешният епизод ще бъде доста по-дълго като обикновените. Така че... Да си знаете само. Дебелак. Не ми харесва, че не намирам таблетки.
взех някаква карта. Каква е тази карта? Искам да прочита. Добре, не успях да прочита, живи и здрави. Да, ако видя нещо, ще бъде хубаво. Охо! Стигнахме вече, горе-долу. Сега коя страна да избера? То нямам избор, на тук трябва да продължа. Да хапна малко. Какво е това? Аха, това е финалната машина. Да разбрах. Да. Ако не сте гледали предния сезон на The Forest, е, в този вече ще разберете. Така. Не, защо седнах? Не искам да седя. Тук трябва вече да има канибали. Дап. Какво стана, бе? Това бъгна. Къде сте вие, кръвожадни, гадни, малки изроди? Ето го. Така, замина си. Искам да проверя дали ще мога да направя campfire. Защото... Какво стана, бе? Не ми дава да строя тук ли? Кво? Защо? What the fuck? Супер. Ами тук вътре? Аха. Е, не ми стига! Една пръчка не ми стига! Пууу! Ще да си направя още една броня. Аз в момента имам една. Фак. Чувам още. Бебета. Ох, те бебета са по-гадни дори от канибалите. Защото не ги знаеш кога ще скочат към теб. Ето го! Вижте ги как подскачат малки кръвожадни... Твари такива! Умрете всички! Не, това не умря! Вау, как се преплете само. Уау! Таблетки, искам таблетки. Искам да се дрогирам. Имам само две. О! Here we go! Уху! Сине! Излез от тук! Чакайте! Това няма ли как... Ако го направя на нормал... Не, то пак е същата тъмница. Лошо! Умрял си! Главата му клюмна, като октопоте. Ужас, ужас! Айде, идвай с мен! Тук поне е малко по-светло. А така, роботчето, играй си! Аз съм канибал, ще го изям! Какво температурата ли му мериш, а? Давай! Сега започва пичата музика!
Харгяс, харгяс, харгяс. Най-лошият момент, когато разбереш, че трябва да сложиш нещо. Need sample, new sample required. Така. И сега... касетка. Да се боядисам за последен път. Ами си е! Жив или мъртъв, аз ще се върна за теб, ама... не се знае. Така. Бат, Пешо е от тук. Айде. Пешо! Уху! Изкрачи си дропчето. Айде, умри де! Не, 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 не трябва да ме докосва, не трябва да ме докосва, защото кръвта ми е малко. А по-скоро нямам хапчета. Не! Защо? Ох! Тъп герой. Пип веднага. Много е бърз. Умирай. Дебил. Трябва да ми хапчета. Хапчета. О, хапчета. Ох, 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 ох. Аз ще се другирам. Оя, оя. Само на петия право. Йес. Така. Супер. Поне извадих малко късмет. Накрая, като намерих хапчета. Тук мога да си купя. Еми, някъде тук беше. О. О. Здравей, край. Страх ме да влязам. Това, дами и господа, е финалният бос на The Forest. Ами, готови или не? Дайте сега да видим, имаме ли всичко лепкаво, глупости. Така. Ще падне голямо тичане. Ще падне голяма борба. Този път мисля, че съм доста по-подготвен от предния път. Ами, да започваме. Мисля, че ми отне около 10 минути преди да го убия. Сега нямам идея колко ще ми отнеме. Аз съм на хард в момента, за всички, които не знаят. Защото предния път нямаше такава опция за хард и почнахме с томал. Трябва да гудрям в тялото на момичето, а не в краката. Добре. Единственото хубаво е, че имам голямо пространство за бягане. Всичко останало ще бъде кошмар. Но, какъв е живота, за жалост. Здрасти, дъжте. И, моля се, не ме убивай. Това е самолетче, гледца. Ето го. Стасти. Последното чудовище, което е оцеляло. Айде. И клоп. Хайде.
Започва се! Крак от печка! Ой! Ужасът настъпи! Ръм, бич! Ръм! Ей, сега става лошо. Стана много, много лошо. Не го целих. Първи опит фейл. Какво стана, бе? Не може да го оцели? А! Леле! Защо, бе? Fuck my life! Fuck, много е подвижно! Оу! Харгаса ме! Бебетата! Уморих се, уморих се, уморих се! Геро ми се умори, нямам стамина! Пали бе! Края ще умра. Стой, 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 стой. Край, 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 край. Какво става, бе? Това го помня много по-лесно. А, не. А, не. Ще трябва да се сбогувам с живота си, май. Остави ме, твар мръсна! Искам да живея! Искам да живея. Добре, трябва да го хвана, когато пада. Поне мога да се защитавам. Мале, много трудно бе. Пък и като съм сам, няма кой да го шива през останалото време. Вече няколко минути абсолютно нищо не съм му направил, освен малко... как? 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 Още веднъж към удара, аз приключвам. Край! Е, край! Тука ме порази. Загинах. Загинах! Остави ме! Дявол! Мръсен! Пичове! Мисля, че ще успея да го бъгна ето тук и да го убия. Така, какво да направя, ако не използвам някакви хитринки, не знам как ще се справя. Твърде хард е на хард. Така, ела тук. Трябва да го изчакам. Чарджва се, чарджва се. Уцелих го. Така, стопитам направо с експлозив. Ела. Не ми се влиза там вътре.
Ей, фак! О! Умря! Добре, еми толкова му трябваше. Най-накрая. Ела тука. Ела, бебе. А! Не! Стига, бе! А сега? Тука съм заобиколен от бебета. Тука всичко мърда. Това не ми харесва. Добре, газ. Уху! Успяхме. Успяхме някакво да го победим. Това изчадие малко. Макар и с хитринка, нямаше как иначе. Видяхте колко е трудно на хард. Просто е нереално. Пък и... То не се спира, бе. Постоянно тича. Издрут малък. Така... Айде, заставай тука. Само не ми клепвай, защото ще те набия. Блее! Лайф! Е, това е жив? Още една ключова карта, окей. Ами, to the second, а така. А, защо? Не ми дава? Аха! Тръгваме към втората част, която реално няма да има бой. Май, не знам, аз съм на плюмчица кръв, така че ако има бой, съм мъртъв. Сега трябва да хванем от тук нагоре. Тук нагоре сега ще има вода. Чакайте да извада фенерчето, аз съм много зле. Имам фенерче, не го пускам. А, какво стана, бе? Батерията не му угасна? Фак, бе. Добре. Промушвам се от тук. И тадам. Какво имаме тук? Така, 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 така. Ами, нищо интересно. Чайте, сега трябва да го сляза с клаймбинг акса, защото иначе ще умра, ако скоча. То така или иначе съм на един удар живот. Да не говорим, ако скоча толкова високо. Мале, мале, мале. Какъв екшън само. Така, пусни ме, бе! Тук имаме кислородна бутилчица. Я да видим моята пълна е. Добре. Дай ми да потегляме. Абе, защо кислорода ми свърши толкова бързо? Аз сварам главата, нямам ли го, бе? А, аз ще отдавя. Я стой малко, я се върни. Така. Така трябва да е друго вече. Ааа, е това е. 300 секунди въздух имам. Али, тук е страшно, бе. Добре, че се вижда нещо. Само мъгла. Не мога да се отворя инвентара, за да ям. А нямам вече енергия. Нямам енергия! Охо, края се вижда. Така, и право нагоре. Вуаля. Това тук трябва да бъде базата. Където чрез компютър трябва да направим едни неща. Клайминг как са... Чай са друго, какво трябва да оставя? Мачетето мога да оставя. И обикновения акс. Да си ги взема за всеки случай. Че не се знае кое ще ми потрябва. Може и никой да не ми потрябва, ама аз съм дължен да си ги взема. Така. Вау! Абе, това нещо не си го спомням аз. Вау! Какво е това място, бе?
Нещо се мърда. О, аз няма да си зъмна там. Достатъчно съм мъртъв, че да си зъмна там. Аре, тук много неща има, бе. Ама не и хапче там. Я да видим какво имаме тук. Нещо тази част не си я спомням. Само знам лабораторията, ама... Аха! Ала, и на тука не си го спомням. О, главички. Здрасти, хора. Това са пасажирите. Или тия да тук карат, не знам, сета. What the fuck? Работи ли машината? Работи. Ако не всичко, машината работи поне. Са. Тук да ни скочи някое бебе. И така да ме изненада. Ми добре. Всичко изглежда нормално. О, заключен съндък. О, динамити, супер. Во, ще налага да гърмя нещо ли? Не знам. Сега ще видим. Ей, герой ми вече е с последни сили. О, червената врата! Това е асансьор. Къде ще му даде този асансьор? Да, качваме в базата. Така, чувам вятъра. Хайде! Май се движа или не се движа, не знам. Само едната къщичка леко трепери, ама. Сета! Супер! Снежец. Така... Газодупка. Мари, тоя камък ако падна нагоре. Така. Активираме. Еха, самолета даже показва къде е на радара. Хайде, цъкай! Штрак! Game over! Бум! И всичко свърши. Ох, тоя звук, бе! Още един самолет загина. Какво се случва сега обаче? Сега ще бъдем в реалити шоу, където ще покажем как сме оцелели. Така. Да видим. Това дете още сега е психиасъл. Бурни аплодисменти. Това дете не ми харесва.
Хайде, отивай! Даже със същата братва е той, браво. И наобратно я е хванал. А, добре, сети се. 3, 2, 1. Ужасът настъпи. Брилянтният край. Еми, пичове, това... А, какво? Това преди го нямаше? What? Това е нещо ново. Ами сега? Вау. Кейт в Мотан Лок, да, знам го това. Това още преди. Пичове, до тук ще приключвам с този епизод. Ако искате да започна The Forest на Creative, или по-скоро само да видим какво е това, защото никога не съм го играл, харесайте това видео, оставете по един коментар и се абонирайте за моя канал, за да не сите всеки ден. Освен това не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бричаряхте. Бай-бай!